Кой навик или рутина са ти помогнали най-много да останеш непоклатим, вярващ, както искаш го префразирай, докато растеш? В интерес на истината, моята рутина е буквално спа, работя, тренирам, ям. Това е като рутина. Няма нещо конкретно, което да мога да кажа, защото, примерно, дори има много тип стереотипи, които са: ако не си оправиш леглото сутрин, значи не се организира, значи няма да успееш. Абсолютни глупости. Можеш да успееш, ако просто свършиш работата. Това трябва да ти е навика, да си свършваш работата. Нищо друго. Колкото и гадно да звучи, дори да пушиш, дори да правиш кофти неща, дори ако просто свършиш работа, ти пак ще успееш. Не ги харесвам тези неща, но просто казвам, че всичко, което има смисъл и всичко, което е важно, е просто да свършиш работа. Ако ти си готов да инвестираш в себе си и да започнеш твой онлайн бизнес, но си мислиш, че ти трябва опит и голям капитал, тази общност ще ти промени живота. Кликаш линка в биото, избираш общност и буквално за 30 дни ще стартираш онлайн бизнес с хора като тебе и ментори, които са генерирали милиони. Номер 1 общността в България.